така, здравейте хора, аз съм Да Виктор и днес ще снимаме на Minion Parside, втори епизод. Надявам се да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате за мен. Виждам, че на моите клипове качвам доста показвания, но и се абонирате. Нищо, че клиповете нямат много хубаво качество, но ще се оправя качеството и ще снимам на PlayStation 3. На PlayStation 3, Far Cry, FIFA 15 и такива глупости. Абонирайте се и ще гледате тези клипчета. На FIFA 15 ще снимам от компютър. Така. Ако искате да ви обясня как се снима на PlayStation, просто има два начина. Първия е да си изтеглите програмка на PlayStation, втория е да свържете компютъра с PlayStation и да снимате. Сега, надявам се видеото да ви хареса, пак да напомням да харесате видеоклипа и да се абонирате за мене. Сега, тук аз тук съм се развил много. Е така, направо тогава. И така. Аз гледам направя. Странно да. Гледам тут. Сега много мразя ти. Сега тук играем игра. Това е Fishing Frenzy. И почваме. Сега. Как не става да го хвана? По него не... Така. Опа, сега. Как не го хвана? Не успях. Нещо. Колко съм близко за това. Сега тук аз искам тук да се пробвам да такова. Ама не мога, защото не знам как се прави. И сега ще го търся и къде да го направя. Айско, файрбол, йо-йо. Темно. Remote control card. Bullshit. И... Фаменски кейбъл. Ами аз не знам, че така да ме умеля, вкарам 10 милиони да съберат кокоси. Никакой. Добре, сега. Трябва да изпълнявам една тъпа мисия, ама съвсем не ми се изпълнява. Трябва да... Това е мисията за Боб. Ако сте гледали милионите там филма, си знаете кой е Боб. Сега, тук трябва да се направи, но аз не мога да ни направя. И това е от... не, чакайте. Сега. Как съм да го махна си? Ами хубаво. Довиждане от мен и до скоро.